tutmaysa kazanıyordu. Soğuk analizmi. Да, със сигурност. В крайна сметка нищо не очаквано. Знаем, че те са по-класния отбор. Играха, сега не знам на колко процента, но заслужено си ни биха. Доста категорично, мога да кажа. В началото Мусевски трябваше да започне, но след това не влезе в игра. Съжаляваш ли? Мусевски трябваше да започне, обявиха го в стартовия състав, след това не влезе в игра. Ами, не знам, не мога да коментирам тяхните решения. Така са преценили. Явно е било правилно, не знам. Какво може да научи ЦСКА от този матч? Ами, смятам, че доста неща. Смятам, че тези матчове са ключови за израстването и на младите момчета и опит. И се надявам, че биха ни помогнали така и в бъдеще и за матчовете в първенството.